скочи в пола, халути, козируваме, главите кучета дали баба хлеба, щото ще им се случи телесна победа. Като ни прогонят силите букари, аз си валята прескачаме огради. Дай ми бара хлеба и вземе да се случи днесна победа. Слова тука при валята, бих влязъл в ковчега за града. Няма тука брат, валята ще ги убие. Не живял аз за града, като се казвам валята, живее бе майката. Към топчета, знаеш ти това, казвам се валята и живее за града. Главата е нагоре и гледай дали мога. Иначе съм милите ми бара хлеба, бе се случил брат, много лесна победа. Ладно куче съм и живея за вега, ако не, ще вляза в ковчега. Дали живея още за града? О да, казвам се валята, да ще ги убие за града. Няма какво да стане.